И здравейте хора, днеска ще играем една Standoff 2. Ако искате, може да играем една още. Пишете в коментарите дали искате. Пишете в коментарите дали искате, примерно, някакви други игри. Пишете просто долу в коментарите. Пишете дали искате. Пишете дали искате да играем с Дени Standoff 2. Защото аз съм играл с нощи, така че да започваме. Абонирайте се за канала, че гоним 10, че гоним 30 абоната, така че абонирайте се за канала. Да започваме. Оставете един лайк, шибнете един лайк, абонирайте се за моят канал, абонирайте се за канала на Денка, на Дени, Баца Денко се казва канала. След като гледате това видео, отидете и напишете в неговия канал. Отидете в YouTube и напишете Баца Денко. Да почнем да играем. Убихме. Хора, убихме двама. Но играта, хора, не е започнала. Играта не е започнала, така че може да умираме. Умряхме, но това не събори, защото ние сега почваме да играме. И след 3, 2, 1, старт. Почваме. Ето почваме, гледайте с такова яко оръжие съм. Хора, ще умра. Хората има ще бяха. Нищо. Но нищо. Абонирайте се за канал, защото това канал мисля да го. Още. Удариха ме. Може да си снимаме нещата. Ако искаме. Не бе, не ударим от това отбор съм. Са хора ще... Небла! Убих това ни разката хора. Сега гледайте. Нормально. What? Пак същия ме уби. Хора ще умрем. Тя ме разкатаха много гадно. Нищо. Аз си това оръжие съм на хора много добър. Ето, видяхте как го размава. Ето, връщаме се в матч. Ама това ме цепна. Хора, това ме цепна. Хора, това ме цепна много гадно. Аз хора стрелям буквално на празно. Ето що. Първата игра ще я загубим. Това ме разката. Хора, това е много гадно. Но сега съм спомнен. Когато съм с някаква такова автоматично оръжие, ги побеждавам. А те винаги, вижте как са винаги с някакви автоматични оръжия и затова губим. Лека нож. Това е гадно, че някой път не го. Убихме. Не бе, много скъп. Това ще ме разкъпим. Целна ме турчина. Може да се свалите играта, като напишете в Google Play или в App Store. Standoff 2. Много яка играта. 2 гигабайта, но все пак е яка.
Кажете дали гледахте миналия петък видеото с Brawl Stars. Ако се чудите защо видеото буквално беше толкова кратко и толкова скучно, защото просто не ми беше дойдел вдъхновението да снимам видео. Не ми беше дойдел вдъхновението да снимам видео и затова. Но надявам се видеята да ви харесат в канала. Защото на 60 абоната ще правим много яко видео. На 60 абоната ще правим много яко видео. Или да кажем стрим. То ме цепна. Турчина хора ме цепна. Взимам пистолета, защото с помпът не знам, също видим. Ето, цепнаха ме, аз хора не съм добър с помпа, но с такива автоматични оръжия съм бог. Цепна ме, ама водят ми 10 точки. Ето. Казвам ви хора, турчините, като видите турчин в играта, само турчините целята. Като видите турчин, само турчините целята. Не знаете. Хора, пишете дали искате. Хора, пишете дали искате другия петък да качвам на EgoJump. Да кача на EgoJump. Като според мен играта е някаква. Цепнаме. Цепнаха ме. Дай ги чакам да се покажа. Аре, ево те ми. Ево те ми. То ме виде. Цепнаме. Хора, тия ме разкатаха, мамо, как не ги видех. Мамо, как не ги видех. Мамо, как не ги видех. Чакайте, че мога да отмена. Мамо! Хора, сега включвам го отмена. Убих поне един. Хора водят ми пак с 20. Къде се намирам? Хора, тази карта не я харесвам много. Ето е, затова не я харесвам. Не я харесвам това. Пак не водят с 10 точки. Разкатахме ги! Разкатахме ги! О, не. И те нашите ми разкатаят. Още ме разкатаят. Още ме разкатаят. Да бе! Какви са тия глупости? Ай, как ме целна, бе! О! О!
Нямахме цена. Пак ни водят с хора. Хора пак ни водят с 3 точки. Как се случва това? Какъв си ти, детки? Как си ти, бе? Има някакви игри, където се представям на тях много добре. Но има някакви игри. Ето ме убива! Както винаги турчин. Хора, казвам ви, за играта целете само турчините. Ако има турчин в тази игра, целете само турчин. Казвам ви. Ето взем си това пистолета. Взем си автомата. Рата. И ме ценаха. Хора, много съм зле. Как остана на едно кръст? Аре, пътеките. Хора, пак, ама ни този път ни води в двойка. Хора, загубихме. Хора, вижте, със снайпер съм. Това е много гадно. Защото аз със снайпер не съм добър. Не знам. Какво ми става? Не съм. Окей. Ето, убихме. Почваме. О, не, мен не страх. Еми, хора, ще загубим и тази игра. Маму! Мамка ми. Без да искам казах тая дума. Умирам. Как ти гръмнах? Хора, не очаквах да съм добър снайпер. Хора убихаме, но се справяме повече от добре.
Хора, справяме се повече от добре. Хора, 18/18 реми. Хора, надявам се клипчето да ви е харесало. Аз бях Радослав Ценов. Довиждане и до другия петък. Бай-бай!